us and humbles. For every winner, a loser. For every triumph, a defeat. But on the horizon awaits a new season, a new opportunity for redemption, for glory, for immortality. The brave will take to the pitch as warriors to battle, shoulder to shoulder, face to face. The hunger, the determination to push. Здравейте хора, ново до ни видео, да, няколко дни не бях качвал на FIFA, даже доста. Но ето, че започваме да качваме на FIFA, този път ще се опитвам да го направя лайв, да видим дали ще бъде малко по-интересно. Както виждате, бекграундът се сложил тениските ми на Ливърпул от настоящето и от миналото. Както виждате, отново играем с Марти, това забрах да го спомена. Отбора ми е претърпял много големи промени, както виждате, само че май в този матч не играе Филипе Коутиньо, че май беше контузен. Видяхте в неговия канал, ако сте гледали, ако не с предишното видео, как ме победи в 80-те минута с 4-3, и то точно за титлата. Което не бе много хубаво за нас, естествено не. Но сега да видим как ще се справим в този матч. Започваме. Сега шанс за Марсиал. Антони Марсиал. Дуспа ли е това? Дуспа ли е това? Жълт картон. Ясно за Гари Кейхил. Може би червен заслужаваше, но това не е важното. Важното е дали е дуспо това. Не, не е дуспо. Отдавна е това, не е, ама... Какъв изстрел сега града? Ох, добре, спасихме се. Разбира се, сме без мръсоти с Марти и матча. Затова и ми вкара чрез фрикик, както видяхте. Ако се бях защитил като хората. Може би развоя на матча ще е много по-различен. Сега засада. Просто единици са, но ги има много. Изстрел сега на Варди. Близо. Близо беше, но не трябва да забравяме, че вратаря му е Юго Лорис. Натанио Клайн. Дели Али. Трябва, може би, да направим ревю на новия ми склад, защото той съвсем не е този, но решихме така да играем, защото... Са, шанс! Решихме така да играем, защото... Таки ни бяха шансовете сега. Деле Али! Какво се прави? Гайо Клиши! Не. Украни. А не, Лукас Перес. Извинявайте, той няма Уикър Еми. Друг приятел има Уикър Еми, но това е друга работа. Сега Уикър Еми, стрел на Уикър Еми. Пропуск. Пропуск на Лукас Перес. Лукас Перес. Но десет така, че е ефтин потребител. Сега обаче няма никакво да кира, защото Джейми Варди и стрел гол. Джейми Варди ни повежда напред в резултата. Браво, Варди. Може да се върнем на Мартинес от миналата седмица. Невероятен е Джейми Варди, просто е невероятен. Amazing. Не чувате Мартин, защото ни писна да се опитваме да объркаме връзката наляво надясно, просто няма начин да стане. Обаче Лукас Перес сам. А, не може да бъде. Имали сме вратар като хората, не съм добър с вратарите, нямам късмет просто да намеря някой, естествено и нямаме пари за някой по-така силен, но... Бегович се справя за момента на ниво, още не съм полудял от него съвсем, да видим дали няма обаче да стане това до края на матча, добре, измъкнахме се в тази ситуация, човек като тези... Които не го бива. Ето сега обаче перфектен пас към Джерард Делфел. Какво ще направи? Изстрел! Спасяване! Цена.
Буфал. Муса. Шанс сега за контратака. Муса. Муса е с топката. Това трябва да е гол. Гари Кихи все пак трябва да занимава, защото имаш от кратон. Лукас Перес. Какво ме направя хора? Лукас Перес. Макар 72-3 пейс. Заедно с Муса. Те са... перфектни за старта разклад. Няма какво друго да говорим. И сега нападаме с Делфел, минаваме всички изтрено Делфел! Отново мис, хора, отново мис. Пропускаме. Буфал, изтрено на Буфал. Добра работа, Бегович, добра работа, защото вече шах наистина да се отекча от играта на моите играчи. О, не, много фрикик. Оставаме го да видим какво ще направим. Ми, за добре на фрикиховете някакво да си говорим. Отбелязахме му един, той ни връща три. Отбелязахме му един фрикик с Коутиньо и той ни връща три с Лукас Перес. Просто някакво говорим. И край на първото по време. От 1 на 0 до 35-та, 6-та минута стана 2 на 1 за него до 45-та. Лолкот. Навлиза Лолкот. Какво става тука? Е, това ако не беше дуспа. Е, обаче сега. Деляли. Изтрана. Добре, корнер, добре. Мислих си, че Джейми Варди сега с глава! Не, хора, бре. Трябва да си купим по-добър вратар. Не знам, и уговори си да купувам и аз. Не знам. Е, на Марта му се падна от пак, ама какво да правя аз като гръшки пакове само... Сега обаче, шанс! Лолкот, дуспа. Това е дуспа на Брук, червей кратон. Оставаме с човек повече и дуспа в наша полза. Да видим обаче ще влезе ли. Джейми Варди. Въгълчето много ясно. Продължаваме напред. Джейми Варди с втори гол за този матч. Невероятен е. 2 на 2. Изравняваме. Имаме шанс за победа. Само трябва да обърнем нещата. Извинявайте се пак за камерата, но какво си прави сега? Спасяване на Бегович, спасяване на Бегович. Оле, имаме шанс да си върнем. Пълен обрат, след пълния обрат. Дали ще имаме шанс за още? Тио Лолкот. Напира. Напъва. Подава. Деляли. Пак подава на Лолкот. Лолкот. Какво ще направи? Все още стопката. Вече не. Вече не. Вече не е от всякъде. Този път обаче избира да стреля с Марсиал и стрена Марсиал. Право в средата, право на Асмир Бегович. Браво на него все пак, де. Но и стрела беше много зле насочен. Дракслер. Може би това видео е по-скоро да ви кажа какво сме взели, де. Но това е друг въпрос. Купихме Рахим Стърлинг. Който също няма да сте мина в момента. 90-та минута. Ще свършим ли? Да! Това беше хора за видеото, общо взето. Не знам дали, както виждате, нашият Season History е пред вас. 8 сезона за мен, 3 за него. 159 гол за мен, 131 за него. 52% притежение на топката за мен. 48 за него.
както виждате, 31 уина, 13 загуби, 0 равенство, не може да се направи равенство, но както и да е, това беше от нас за видеото. Благодаря ви, че гледахте, надявам се, че видеото ви е харесало, дайте лайк, посетете канала на Марти, ако искате се абонирайте. Но както и да е, това беше за днес и до следващото видео. Where are you?